Решението беше включено като точка първа от дневния ред на днешното заседание на Народното събрание. В него е записано, че Министерският съвет трябва да ускори процеса по обновяване на ведомствените военновременни запаси на Министерството на отбраната чрез замяната им с новопроизведени такива. Правителството ще предоговори сроковете и количествата в сключения с ВМЗ договор при наличие на производствени възможности на държавното публично предприятие за това. Има ясен договор между Министерството на отбраната и ВМЗ. Този договор се изпълнява. Това, което ние искаме да направим с това решение, да дадем малко повече гъвкавост на министъра, за да може той добре да предоговори тези срокове. А къде ще отидат снарядите, ще решат от ВМЗ. Държавна компания, която очевидно има доста сключени договори. Основната част от наличните във въоръжените сили боеприпаси, заделени като ведомствени военновременни запаси, са произведени в периода от 70-те до 90-те години на миналия век, отбеляза още Мирчев. В хода на дебатите от парламентарната група на Възраждане и БСП разкритикуваха решението. Това, което в момента ни се предлага да направим, граничи с престъпление, граничи с национално предателство по отношение на нашата армия, по отношение на нашите войски, които ние утре, не дай си Боже, се наложи те да водят някакви бойни действия, ще се окаже, че освен, че нямаме самолети, освен, че не можем да ги прикрием от въздуха, не можем да им дадем и снаряди, с които да се отбраняват. Ние не сме против процеса на подновяване на боеприпасите, но сме категорично против пълното изпразване на складовете, което явно предстои. Без график, без въобще да е ясно дали ВМЗ могат да осигурят такива технологични възможности за възстановяване на тези боеприпаси. На критиките на опозицията, че армията ни ще остане без боеприпаси, Христо Гаджев от ГЕРБ отговори, че това не е вярно и увери, че процесът по модернизация не означава изпразване на складовете на България.